Здравейте, казвам се Теодора Танчовска, холистичен лечител с опит над 10 години към екипа на Прана България и Ясен Николов. Днешната ни тема, за която бих искала да си поговорим и тя ще бъде и покана от моя страна към вас, е любящата комуникация, състраданието в общуването, начинът по който ние се изразяваме, думите, които използваме в нашето общуване и силата на думите. Сега наближава пълнолунието в зодия Телец и тогава, според източната култура, има Уесък фестивал. Това е един интересен празник, който е насочен към хората, които търсят духовно израстване, духовно просветление, търсят връзка със своята висша душа, търсят начин да пречистят своя живот от различни страдания, от трудни периоди, през които им се налага да преминат като човешки същества. Казват, че в тези дни Буда и Христовото съзнание се обединяват и към земята се излива огромно количество лечебна божествена енергия, която отива и стига до всички живи същества. Всички практики, всички медитации, които се правят в този период, всички пречиствания на физическото тяло, емоционално, ментално, духовно тяло, вътрешното съзерцание, работата с самите нас, работата с себе си и служенето под различна форма могат да бъдат за нас всички зареждане за една година напред или повече, силно пречистване на живота ни, особено предизвикателни събития. Така че моята препоръка към вас е да се включите в програмата, за която сега ще ви разкажа накратко, да проучите малко повече информация и да усетите разликата в работата си в този период. Темите, които бих искал да разгледаме в дните 21, 22, 23 април са насочени, както споделих с вас, към общуването и начини на изразяване. Може би повечето от вас са осъзнати и са се замисляли, че това, което изказваме, има своята сила, носи вибрационна честота и енергия, с която се изпраща и стига до съответния получател. Да кажем, ако вие сте родител с деца, начина по който се изразявате и говорите към вашите деца, сами сте забелязали, че има огромно влияние и сила. Дори в казването на не или отказа към вашите деца, отново има значение по какъв начин е направено и как се чувствате вие вътрешно, дали имате чувство на вина или по-скоро се чувствате вътрешно убедени, когато казвате не на своите деца. Това може да важи включително и за партньорите, когато те имат да поставят лични граници помежду си. Разбира се, деца, родители, приятели, работна среда. Темите са актуални за всяка една област от нашия живот. Хубаво е да осъзнаваме, че начина по който ние се изразяваме въздейства доста и на нашия гърлен център, който е свързан и с нашия полов център. Така че те са тясно свързани и си взаимодействат. Може би сте чували също, че в момента има така период, в който се усилват проблеми, предизвикателства, свързани с щитовидната жлеза, хормонален дисбаланс, особено при жените. Така че работата с изказа и въобще начина на изразяване биха благоприятствали дори на физическо ниво изцеление на този дисбаланс в тялото. Темите, по които ние ще работим, са езикът, силата на езикът,
как да развиваме своята сърдечност, състрадание, как да работим със своя сърдечен център и как можем да го отваряме, особено ако сме преминали през труден и предизвикателен период, имали сме някакво разочарование или предателство от близки за нас хора. Също ще работим на ниво гърлен център, който на нашето намерение ще бъде пречистване и наблюдение на думите, които изричаме в нашето ежедневие. И по тази тема също ще включим и работа с нашия вътрешен диалог. Много често събитията в нашия живот са проекция на това, което ние мислим за себе си и мислим за света. Често ние не си оставяме време, за да разпишем и да помислим за начина, по който ние се отнасяме към нас самите като личности и за начина, по който ние говорим на самите нас. Може би понякога сме твърде критични към себе си, обвиняваме се или сме изпълнени с чувство на вина. Когато допуснем грешки, също така често изпадаме в силни критики, някак си не си позволяваме да допускаме грешки или дълго време продължаваме да си напомняме вътрешно за наши неуспехи в живота и не спираме да мислим за тях. Често всички тези мисли стават част от нас и те наистина започват като вибрация да привличат конкретни събития към нас. Така че работата с вътрешния диалог е нещо изключително важно, по което също ще работим в тези практики. На първата дата ще направим на 21 и УЕСък планетарна медитация за мир. Самата медитация е насочена към развиване на състрадание към всички живи същества в света и всички светове, растителен свят, света на минералите, света на животните, човешкия свят и всъщност взаимовръзката между тях. Самата медитация е изключително пречистваща. Чрез нея ние можем да заредим и наши цели и мечти, които заедно ще разпишем по време на самата практика. Така че ви каня, ще напиша различни детайли и програма, по която ще може да се ориентирате. Можете да участвате само и в един ден от самата програма, може да участвате и заедно в 3 дни. Така че ви предлагам да се отдадете на тази вътрешна работа, особено в този период на силна пречистваща енергия, както казват, да сме на гребена на вълната и да се впуснем в едно ново приключение. Сами знаете, че темата с комуникацията и въобще любящата комуникация и състрадание са нещо, което всеки един от нас има нужда в живота си, но често го пренебрегваме и не осъзнаваме силата на това, което проектираме през гласа си. Така че тепърва предстоят интересни неща в нашата обща работа. Благодаря ви много за вниманието. Пожелавам ви да се срещнем съвсем скоро. Теодора Танчовска, холистичен лечител с опит над 10 години. Може да откриете моите координати в визитката след записа, да се свържете с мен, да запазите час за лична консултация, на която можем да работим по ваши актуални теми, или също може да научите малко повече за курсовете по пранично енергийно лечение, които провеждам. Така че до скоро и до нови срещи!